не мога да познаете къде се намирам. Това е местенцето, което трябваше да се нарича Южен поток. Помните ли онези салтанати, онези новини, как тук ще минава едно огромно предприятие? Какво ще се случи с тази страна? Колко много газ, каква голяма далавера? И тук, помните ли, че имаше едни тръбички, големи тръби, които имаха знаменца и пишеше Южен поток, и на английски също пишеше Южен поток. Сега съм тук, защото разбрах, че от тук ще минава влака Стрела, който ще бъде между Пекин и София. Също от тук ще минава. Просто чакаме някой да сложи едни релси в полето и да напише на тях влак Стрела. Между другото, от местните разбрах, че това петно земя, където тук се е извършила тази изключително пиарска, пропагандна, тъпа, скъпа акция, земята е купена от държавата, за да може да се направи тази пиарска акция, защото сме in the middle of nowhere, както казват модерните хора. Тук тази земя е купена, се оказа, платена е на човека, и това е единствения печеливш от проекта Южен поток. Като говорим за част от народа, човек от народа, не говорим за пиари, министри, договорености, командировки и други работи, защото ето тия бичмета, които виждате тук, на които е имало тръби, струват, убеден съм, поне 1 милион. Толкова струваше пропагандата в този момент. Сега съм абсолютно убеден, че влака Стрела Пекин, София ще мине по същия начин от тук на същото място. Между другото, сега отивам да видя големите проекти, български икономически проекти, като, как се казваше, Белене, Бургас Александрополис, Уестингхаус и всичко това, което вие наричате икономика, проекти, голяма работа, изглежда по този начин, момчета и момичета. Това тук е Южен поток, а тръбите са ги гепили и никой не знае къде са. Предполагам, че не са циганите този път, ами самото правителство, което си служи тръбите тук, за да се снима с тях, си ги е прибрало, за да не му се подиграват. Така изглежда днес Южен поток, така изглежда нашата икономика. Хубаво е, че поне един човек си е продал нивата, за да може тук да се насипе каманак в чернозема, да се направят изключително прекрасните бетонни блокчета от изключително здрав бетон, който ще оцелее много след нас, и върху тях да се нарисуват едни тръби с знаменца. Тръбите ги няма. Чакам релсите и отивам в Белене. Не, къде? Бургас Александрополис. Кое още? Абе, много такива проекти.